Здравейте хора, аз съм Лаврай99 и днес ще играем с Литарио. Съжалявам, че толкова време не съм качвал клипчета, но бях много ангажиран с ученето и за това. Чак да снимам на новия телефон, но обаче не става на него програмата и за това, така че ще снимам на стария само. Но нищо, пак му стават хубавите игри, така че... Добре, сега почваме да играем с Литарио. Малко пеци, ама нищо, поточно цепи. Опа, бега! Според мен играта е много интересна. Видях я Shadow Hex и мислим, че ще стане добър епизод за сега. Така че почваме. Ти няма да ме следиш, ясно ли ти? Може след 1-2 часа да кача друг, но знам, ще видим. Изобщо, ако съм свободен. Може да снимам и на други игри, освен на Литарио, но ще правя и на нея доста епизоди. Така че... Според мен играта е интересна. Омага, братко, омага! Много се дразним, като загубим така. Не знам дали изобщо ще има линк към описанието на играта, но ще се постаря да направя един линк. Много се сегнах и за това, така. Извика. Ето пак. Много ми е слаб рекорда, ама от другия телефон ми е около 1000 и нещо. Не ви бъзгам. И да знаете, Monster BG снима и на лаптоп, и на таблет. Има и на телефон по-точно. Ооо, би готов по случайно. Абе! Раз. И така че той снима на телефон и на лаптоп, но игрите му забива, защото той е с фрапс на лаптоп и затова му забива толкова Майнкрафт, иначе FIFA му върви доста добре. Не знам дали изобщо ще правя канал от лаптопа, защото не са ми го върнали още. Знам, ако ми спадна гласа и затова така. Може да качвам днес... Бега, петачо. Това ми го взе, толкова е просто, че няма да кажа. Ленар, не мога да почетем. Да, бе, това там ник. Но и се прашно лембам тук. По случайност. Може да снимам и на криминал кейс. Леле! Много се ядосвам! Ево ми, лате ми. Това ли? Бате! Много съм зле на играта. Леле, пак сигурно се включа в друг сервер и затова така. То по принцип в играта има доста сервери и затова така става. Ако бех толкова голем и чех да го убием, това че ми е мечтата. Да, много як. Ето, даже не мога стига пространството. Няма никакъв малък така, за да мога да го града и да го изям и така. Може да си имам и на Бидус. Но да не знам, ще видим. Че аз не съм стигнал много игри на телефона, така. Митко! Оба! Много ме дразниш ти. Удари се, по-добре за мен! What the fuck? Аре, изяш ме! Леле!
Ще изиграя още едно ниво и след това мислим да спирам с клипа, защото нямам много памет на телефона. До 1 мегабайт или нещо. Ево ми тук да те папна. Като жена съм. И хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, харесайте го и се абонирате за моят канал. Ще се видим до скоро. Чао!